съжаление, не е точна наука. Сега има хора, които ще кажат, не, точно е. Аз съм категорично несъгласен, че е точна наука. Не е като математиката, където 2 винаги е 4. Защото едно събитие много зависи от кого е описано историческо събитие. Зависи той, който го пише, на кого служи, кой му е господар, цар и т.н. Това страшно изкривява обективната история, самата история. Живеем на Балканите. А на Балканите има една обща болест, от която страдат почти всички балкански народи. И това е, че всеки иска да се покаже колко е по-най от другия, което страшно изкривява историята. Същото се оказа, че е с историята на Попово. Аз съм много благодарен, че общината направиха така, послушаха съветите ни и махнаха от герба на Попово. На герба на Попово беше изписана една година, 1573. Тоест, Попово съществува от 1573. Не знам, може да е по-рано. Но какво се случва в Попово? Какво става в Попово през средните векове? Никой не може да ви каже. Включително и аз, който минавам за най-информиране в момента. Няма информация, няма обективна информация. Иначе приказки, легенди, колкото си искате. Когото да попитате, ще ви каже, и аз от дете съм учен в това, че Попово е създадено от един поп. И затова се казва Попово. Само, че това абсолютно не е вярно. Легендата е набърже. Един поп минавал, харесал му тук, направил си къща и околните християни почнали от околните села да идват, да се черкуват при него. И така е станало Поповото село. Една зима турска войска закъсвала тук някъде близо, попа в дълбок сняг и попа изхранила войската цяла зима, били на негова издръжка. Когато се прибрали турците в Цариград, похвалили се на султана и султана бил толкова впечатлен, че разрешил Попово, издал ферман, попа да проповядва свободно християнството в района. А истината е, че първите християни в Попово са заселени едва през 1851 година. До 1851 година тук няма никакви сведения за християни, които са живеели в тогашното село Попкьой. Така се е казвало на турски. През 1851 година 6 семейства от Елена слизат от планината, тръгват в равнината, минават покрай тогавашното село, харесвало им и те са попитали дали ще ги приемат. Казаха, че тук са живели 100% само мюсюлмани. Явно, че мюсюлманите са били добри хора, защото са се съгласили и са ги приели. Това не е било като сега да ходиш където си искаш. Приемат ги и балканджиите са особен сорт българи, кадърни, свестни. Явно за 10 години те са успяли чисто икономически да стъпят на крака. Щом през 1861 година са поискали разрешение, било им е разрешено да си построят църква. Църквичка. Старата църква Попово си съществува до ден днешен, долу има на макетите. Това е първата църква в Попово. Другото, което знаем е, че 5 години по-късно към църквата е открито килийно училище, да има къде децата да учат. И това е всичко, което се знае за Попово до освобождението. Когато почва руско-турската освободителна война, населението на Попово е около 300 жители. Ние разполагаме с данни от семейните регистри. Имаме ги по семейства. 25 семейства са християнски и 50 мюсюлмански.
И това е почти всичко, което се знае за Попово до освобождението. Когато почва войната, в Попово настава много сериозен проблем. Но тогава тук е било всичко мирно и спокойно. Но проблема не е бил от, примерно, турски или руски войски и самата война. Проблема е малко по-особен. 1856 година, след края на Кримската война, има подписано споразумение между Османската империя и Русия за размяна на население. По силата на това споразумение, много българи от най-вече Западна и Централна България се преселват, напускат тогавашните български земи и се заселват в днешна Молдова, Бесарабия, Украйна, в този район. Но историята мълчи. Никъде нищо не пише какво население е дошло от Русия на наша територия. Не са били руснаци, били са мюсюлмани и тюркоизични. Това е едно население, което има много лоша слава. Това са черкезите. Население, което не води, как да кажа, нормален начин на живот, в смисъл не води поседнал начин на живот. Не се занимават с животновъдство, растениевъдство и т.н. Препитават се от грабежи, убийства, разбойнически неща. Не знам, може би руснаците са се чудили как да се отърват от тях, са ги насочили на османците. Може би с кораби са ги карали, защото те са заселени в района на Варна. И само за една година Варна планва от набезите на черкезите. Само че във Варна има сериозен турски гарнизон, голям. Благодарение на този гарнизон, те са пометени буквално в Варненско, подгонили са ги и те са избягали на север. Тръгват на север, стигат до Дунава. Но явно не са могли да минат Дунава. И тогава се насочат вече към вътрешността на страната на сега, на България. Значи, може би някъде, представите си, между Силистра, Тутракан, този район, тръгват на запад. И така навлизат в Делиормана. Знаете ли кой е Делиорман? Лудогорието. Лудогорието. Делиорман е на турски, Луда гора означава. Влизайки в Лудогорието, попадайки в Лудогорието, черкезите попадат на прекрасни условия за техния занаят. Кавички. Малки, разпокъсани селца, вековни гори, няма сериозна власт, няма кой да ги спре и те подлагат на тотален тормоз населението на тази част на днешна България. Това не е никак малък район, Лудогорието. Проблема с черкезите е решен много по-късно, след освобождението. По времето на Стефан Стамболов има една наредба закон за унищожаване на разбойническите банди в Североизточна България. Делиорман. Стефан Стамболов издава този закон, тази наредба закон. Тези черкези, когато почва войната, вече стигат много напред, много на запад. Попово не е от Делиормана, но столицата на Делиормана е на 30 км от Попово, Разград. Така че те вече са придвижвали и извън горите, защото основно са предпочитали гористите местности. Вече са влизали в равнината. И когато почва войната, в един ден ги виждат, поповчани виждат местно население, виждат първите черкезски конници, които са били във високата част на града, явно са го оглеждали да го разузнаят на селото, преди да го ударят, да го нападнат. Това предизвиква тази тревога, за която ви говорих преди малко. Събират се всички мюсюлмани
и търсят решение какво да направят. Това са били мирни хора, не са били войници, войска, нямало кой да ги защити. И след дълъг размисъл вземат ясно и категорично решение. Всички до един товарят багажа на каруците и напускат Попово. Тръгват към Шумен, защото, може би, предполагаме, че заради това, защото в Шумен е най-близкия голям военен турски гарнизон. Тук остават само 25 християнски семейства. За тях кой да се погрижи, кой да ги защити. Малко по-късно, на следващия ден, може би, след мюсюлманите, християните решават същото. Също товарят багажа и напускат Попово. Тръгват към Бяла Русенско. Защото по това време вече в Бяла Русенско е щаба на престолонаследника на руската армия. Попово по време на войната остава без население. Твърде го съвсем убедено. Не хора, кучи и котка едва ли е имало тук, да не говорим за живи хора. Ако отворим обаче книгите, при нас ги има достатъчно и четем неща от рода на как поповчани посрещнали братята освободители, тичали им пушките с ченшир и здравец, месили им пити, хляб и сол. Ето какво прави историята. Това исках да кажа и преди малко. Историята трябва да бъде обективна, а не да е такава, каквато на нас не харесва и ни изнася. Да, в района има много тежки сражения. Едно съседно село, Светлен, на 4 км от Попово. Там се водят най-тежките боеве след Чипка. Река Черни Осъм, Черния Лом е била гранична линия, фронтова линия между турската и руската войска. Но това няма нищо общо с Попово. Да, съседни села, поповски, да. Кардам, Зараево, Садина, Горско Обланово. Но това няма нищо общо с историята на Попово. По това време Попово е било едно пусто село. Говорейки тези неща, в следващия момент аз показвам ето този указ. Това е указа на Александър I Батенберг, с който Попово само 5 години след историите, които ви говоря, времето, за което ви говоря, само 5 години по-късно Попово е обявено за град. И много хора се изненадват и питат как така. Върнали ли са и да са върнали, нали са били малко. Истината е, че поред нашите проучване, никой не се е върнал от тези, които са напуснали селото. Но, за да бъде обявено за град, причина са следващите събития, които стават и които сме описали на картата. Сме показали на картата. Защото веднага след освобождението към Попово тръгват новите заселници, които нямат нищо общо с местното население, с изключение на едно местно население, за което ще говоря след малко, което е било по селата, а не в Попово. Първи към града тръгват, към селото, към Попово тръгват еленчени. Значи връзката с Попово и Елена е генетично сме свързани с еленчени, защото казах и първите заселници са оттам. И първите, които идват след освобождението, също са от Елена. Но не са били само еленчени. Към тях се присъединява много сериозна маса от хора, живеещи в Дряново и Дряновските села, както и от Търново и Търновските села. Всички те са балканджии. Какво е характерно за балканджиите? Това са най-напредничевите хора на епохата. Това са хора възрожденци по дух, хора предприемчиви, грамотни хора. Сред тях имало свещеници, имало е учители, имало е младежи, които са завършили светски училища, а не килийни училища. Така че в Попово идват такива
Такива са новите заселници. Не са бежанци в класическия смисъл, нали, подгонили ги от някъде и те са преместили. Идват доброволно, идват сами, защото до тогава равнината е била заселена с много малко българи. А Балканът е бил малък. Така че, може би интересен факт е от търновските села, като ви казах, да ви дам примера с Арбанаси. Цялата северна част на Арбанаси, жителите на тогавашното Арбанаси се преселват в Попово. Сега, ако отидете в Арбанаси, ще ви заведат в Костанцалиевата къща. Тя е национален паметник на културата, образец за бита, традициите на балканджиите, нещо с което всички се хвалят в Арбанаси, то с основание. Само че, ако отидете, те няма да ви кажат, предполагам сега да ви кажа, че Костанцалиевия род, който е създал тази къща, се преселва още 1878 година в Попово. Ето какви хора, нарочно подчертавам този факт, идват такива хора, заможни, са новите заселници. Но балканджиите не са сами, само те. На следващата година, 1879 година, към Попово тръгват беломорските българи. Те остават в рамките на Османската империя. България е свободна, колко свободна, Южна България, Източна Румелия, още не е съединението. Те обаче не желаят да останат в Османската империя и тръгват на север. Не са заселени само в Попово, но в Попово има много сериозна маса от преселници, които идват от Беломорска Тракия. Какво е характерното пък при тях? Нищо общо нямат с балканджиите. Различна култура, да, българи, християни, но те са различни. Може би защото са близко, земите им са близко до Цариград и основните пътища към столицата минават по техните земи. Поради тази причина основните занимания на тези хора, това са били повечето търговци, и то заможни, богати търговци, които предпочитат да си оставят родните земи и да се прехвърлят в свободна България. На следващата година, 1880 година, към Попово тръгват, като посоча, по някой път се тръгвам да кажа софиянци, не са софиянци. По това време в София не са кой знае колко българите, но софийските шопи са си там. Нашите, тези, които идват в Попово, са по-специално трънските шопи, от Трънско. Техните земи са били изключително неплодородни. Чули, че в Североизточна България турците избягали и оставили свободни земи, богати земи, което е вярно. И тръгват към Североизточна България, така тук идват и шопи. Тук има и още една етнографска група, до тук станаха три. Това е най-малката, може би, етнографска група в България. Това са капанците. Чували ли сте нещо за капанци? Не сте. Капанците са много малко. Те живеят само на две места в България. Само Поповско и Разградско. Никъде другаде капанци няма. Те обаче имат уникална култура. Нещо различно от традиционната българска култура. В етнографията просто няма аналог във всяко едно отношение, във всички елементи на етнологията. Капанците са така особени хора, много горделиви, такива със самочувствие хора. Ако отидете в едно капанско село и заговорите някой капанци, особено на някаква патриотична тема, от тях по-големи българи няма. Те може би имат основание да се правят на по-българи от българите. Защото има една теория, която твърди, че според тази теория, ако търсим в българския етнос следите на прабългарите, най-лесно можем да ги открием точно при капанците.
Сега има много хора, които са против, които не приемат тази теория, но аз ще ви дам няколко аргумента и надявам се, че ви сами да си прецените има ли основания, няма ли основания. Но ще трябва да се върна няколко века назад. Княз Борис I е княза, който налага, владетела, който налага християнството като официална религия в България. Само че той не го налага доброволно, защото е имало огромна съпротива срещу приемането на християнството. Прабългарите не са искали да чуят за Христос и за християнство и т.н. да смяна на религия, защото те си имат техните богове. Имат си Тангра и останалите езически богове и не са приемали решението на княз Борис I. Избухва бунта, всеки го знае, учи се в училище, че избухва бунт срещу налагането на християнството. Бунта е оглавен от престолонаследника, родният син на Борис I, Владимир Расате. А Владимир Расате е бил подкрепен от 52 болярски боляри. Цялата администрация, войската, всичко е било против. Обаче в нашата история пише, че Борис се справил с бунт. И аз нормално да попитам как пък ще се справи с това. Всички са против него, собственият му народ е против, а пък той се справил. Да, не е приятно сигурно да се каже, но истината е, че той се справя благодарение на византийските войски, които са пуснати в столицата Плиска, не само на пожаря, те просто избиват елита на прабългарите по това време. Така е потушен бунт. Политическа сделка за приемане на източното православие. Какво става обаче след това? След това Борис раздава наказание. Царският син по закон няма как да бъде убит. Изболи са очите за наказание. Но на 52-мата боляри, които са подкрепили Владимир Расате, са им отсекли главите. Това е било наказанието. По-интересно е какво става след това. По това време основата на държавата е била центъра административен, е бил Плиска Преслав, този район. В района на Преслав са събрани семействата на болярите, родовете. И Борис им подарява живота. Им казва, няма да падне косъм от главите ви, но ще се изселите от тук и имате един ден, докъдето стигнете. Там оставате и се установявате. И те какво да правят? Тръгват. Но хрониста е записал, че те тръгват на северо-запад. И сега, ето е картата. Ето го Преслав. Като тръгнете от Преслав на северо-запад, за един ден няма как да стигнете по-далеч от района Попово Разград. За мен това е убедително доказателство какво правят капанците точно тук и защо имат толкова различна, специфична, характерна култура, духовна и материална. Така че капанците според мен са наистина наследници на прабългарите. И така, станаха 4 етнографски групи, а знаете, че една гозба, колкото повече подправки и славите, по-вкусна става, също я уверявали с хората. Започват да комуникират различни хора от различни места. Всеки с плюсови, с минуси. Но те най-малко са съседи, после може би имат съвместен бизнес, после почват семейства да създават. Така че опочани сме умесени от добро тесто. Това е в основата на факта, че Попово става в следващите години до Втората световна война един от най-развитите градове въобще в Североизточна България.
доказателства много, но спирам до тук, че ще ви отрича.